бедствие по Южното ни Черноморие. Вече има данни и за загинали. Продължава издирването на хора. Това са новините на Телемедия. Започваме и с останалите акценти в емисията. Нови правила за кандидат-шофьорите. Как се приемат промените? Три фолклорни състава от областта взеха участие в международен фестивал в Албания. Двама пазачекли са шампиони на европейското по кикбокс. Бедствено положение по Южното ни Черноморие спря дъждът в най-южната част на община Царево, Резово и Синеморец. Водата от придошлата река Велека в района на Синеморец започва да се оттича. Остават блокирани всички подходи към общинския център Царево, като пътят е затворен след град Приморско. Под вода са къмпингите Арапя и Оазис, както и странджанското село Кости. Коли и каравани са отнесени в морето. Кметът на Царево съобщи, че двата язовира преливат и призова хората да се изтеглят в високите части. Без ток са много от населените места край морето, които се намират на територията на община Царево. Синеморец остава откъснат заради пътя към курортното селище, който е залят от река Велека. Двама са загиналите след наводненията в Царево, това съобщава кмета на града. Още двама души се издирват, допълва той. По-рано започна издирването на трима души, отнесени от приливни вълни. Стана ясно, че двама от изчезналите са жена и детето й, които са отнесени заедно с колата си на срутен мост. Малко по-късно до моста дошъл мъж, който също е бил отнесен от приливната вълна. Първоначално той се задържал за кола, но не се задържал достатъчно, докато дойде помощ, разказват свидетели. За бедствието в района на Царево от първо лице говори пред екипа ни и колегата Николета Манджукова от Българската телеграфна агенция, която е в Царево. Ето какво каза тя. Положението наистина беше изключително притеснително, тъй като снощи около 22 часа от Бургас на юг започна интензивен валеж. Оказа се, че Ахтопол остана без ток, а днес се затвори пътя Синеморец-Царево, което образува тапа от коли в продължение на няколко километра. Знаете, вече в Царево беше обявено бедствено положение. Заради наводнения и залети мостове е отрязан пътя към Ахтопол и село Варвара от Царево. Много туристи се наложи да се върнат в посока Китен, тъй като полицията се намеси и отклони движението. В самия град Царево беше забранено движението на моторни превозни средства и това беше оповестено чрез системата за уведомление на населението. Но за радост в момента, към този час, валежа спря. Възстановено е и подаването на електроенергия. Екипи на пожарната, на гражданска защита, на жандармерията. Разбрахме, че все още помагат на хора, които са били в къмпинг Арапя, да могат да излязат, тъй като там наводненията са много големи и е затруднено придвижването. Така, от този момент нещата започват да изглеждат малко по-оптимистично. Кадрите, които бяха разпространени в социалните мрежи и съответно телевизиите показват, са доста ужасяващи, бих казал. Да, от непосредствена гледна точка, тъй като започнаха да се срутват клони, активираха се някакви местни свлачища и на места водата заливаше, като на входа на Царево водата беше около метър висока, предполагам на други места е била и доста по-висока, но да, това е, като гледка това е напълно достоверно. А покрай теб в момента какво е положението?
В момента положението е успокояващо и обнадеждаващо. Това, което разбрах, че се е срутил пътя към квартал Василико или поне е силно компрометиран, защото това казват местните. Има ли паника сред хората? Не, няма никаква паника. Парадоксалното е дори, че когато оповестиха забраната за движение на автомобили, доста хора не се съобразиха. А причината беше, че евентуално би могла да тръгне вълна, нали, която да помете автомобилите, както се е случило на други места. Но от гледна точка на нашата народопсихология... Николета Манджукова с разказа от първо лице. А министърът на регионалното развитие и благоустройството Андрей Цеков мобилизира звената на областно пътно управление Бургас и ВИК Бургас да се включат в отстраняването на последиците от наводненията на територията на община Царево, съобщават от регионалното министерство. Агенция Пътна инфраструктура предприе спешни мерки за почистване на пътищата в района на Царево от свлечените камъни, земна маса и дървета от падналите проливни валежи в района. Пътноподдържащата фирма на републиканската мрежа в област Бургас също насочва допълнителна техника и аварийни екипи за почистване на пътищата. И от бедствието по Южното ни Черноморие поглед към областта. 10,2 литра на квадратен метър е количеството на падналите валежи от дъжд в Пазарджик през последното денонощие, съобщиха за телемедия от пожарната. На територията на областта валежите са между 10 и 28 литра на квадратен метър. Най-много валежи са паднали в района на Батак 28 литра на квадратен метър, Панагюрище 22,5 литра, в Белово 20 литра на квадратен метър, в района на Сестри му 19,7 литра на квадратен метър. Няма опасност от преливане на язовирите и на реките на територията на областта. Нивото на река Марица се е повишило с минималните 10 см при Белово, а в Пазарджик повишението е едва с около 3 см. Най-завишено е нивото на язовир Доспат, който е пълен на 90%. Опасност от преливане на този етап обаче няма, категорични са властите. Най-малко количество вода има в язовир Тополница, който е запълнен на 41%. Според синоптичната прогноза, валежите в Пазарджишко ще спрат, а облачността ще намалява. Значителни валежи в близките дни не се очакват още за времето след новините в синоптичната ни информация. Новости при изпитите за шофьори. При практическите изпити на кандидатите за шофьорска книжка, маршрутът, по който трябва да премине изпитваният, се задава по електронен път, за да се премахне субективният елемент при оценяването. До сега това се определяше от председателите на изпитните комисии, което поражда съмнения, че на някои кандидати се дават по-лесни маршрути. Работи ли този механизъм, проверихме в следващия репортаж. Новата система, която се използва при изпитите за шофьори, се нарича навигатор. Маршрутът се определя автоматично на произволен принцип. Приложението показва посоката на предстоящата и следващата маневра, а командите се подават от председателя на изпитната комисия. Разлика никаква няма. Да са спокойни курсистите. Не е навигация, като нормален автомобил да те насочва коя посоката. Навигацията излиза на таблета на изпитващия. Той ти подава командата вече, на където тя го насочва. Не знам кой е правил картите, но крайно непрактични са. Забиват в някакви улички, които не са интензивни, не може да го разбере дали кара, дали не кара. Като предварително те имат и в наредбата като план колко кръстовища трябва да мине, като ляв завой на светофар, кръгово движение, обратна посока, паркиране, докато навигацията много по-простички маршрути дава. Според Георги Илинов, към момента системата не е добре организирана. Последния път всички знаят Пазарджик, къде е паркинга пред гробищния парк. Три пъти ни вкарава в този паркинг. Какво толкова сложно има, то дължи и знаци няма там. И на третия път изпитваш си, вика, не мога да се въртим, вика, само на едно и също място. Тръгваме, вика, в интензивно движение.
Даниел Божилов шофира от няколко седмици. Той също вижда някои грешки в новостите при изпитването. Не смятам, че тези таблети ще помогнат на курсистите, по-скоро биха им навредили, тъй като тези таблети могат да се прецакат, да забият и да им нулират изпита. Поради тази причина те ще се пресънат и няма да могат да си вземат изпита. Един инструктор, ако искаше го научи, той е курсист, така и курсиста, ако искаше, кара така както е учен. Не карат както са учени, а копират поведението на останалите водачи. А тарикът лъка да изпревариш някой, да го издокараш, да се направиш на по-голям майстор. С внедряването на електронните маршрутни карти се цели за по-строг контрол от страна на държавата, за намаляване на субективният фактор, както и възможностите за нерегламентирани практики. И едно уточнение. 30-годишният шофьор, който се вряза в бетонен стълб на улица Никола Вапцаров в Велинград, е шофирал под въздействието на наркотични вещества. Това сочат данните от пробата му, която е реагирала на кокаин. Мъжът е задържан в ареста на районното полицейско управление в Велинград за срок от 24 часа. Автомобилът му е иззет. Срещу шофьорът е образувано досъдебно производство, съобщават от пресцентъра на МВР в Пазарджик. Припомняме, че 30-годишният буквално помет бетонен електрически стълб на улица Никола Вапцаров в курорта. В катастрофата, за щастие, няма друг участник. По време на инцидента на оживената улица не е имало хора. По разказа на живеещите в района, автомобилът се е движил с много над ограничението в градски условия. Най-вероятно, вследствие на високата скорост, 30-годишният шофьор е загубил контрола над мощното БМВ. Автомобилът излиза от пътното платно, качва се на тротуара, удря електрическо стъбло на жилище и оттам буквално прерязва бетонен стълб на електроразпределителното дружество. Всичко това на метри от сградата на районното полицейско управление и в рамките на града. Място, на което по традиция има много хора. Комисиите за защита на потребителите започват проверки в търговската мрежа. Проверяват се стоки за ученици, облекла, обувки, учебни пособия, принадлежности и аксесуари. Целта е да бъде установено дали отправените търговски послания към потребителите, организирането на промоции, всичко това е коректно. В хода на проверките ще се събират доказателства за наличието на нелоялни търговски практики и за безопасността на предлаганите продукти. Санкциите при нарушенията от страна на търговците са от 500 до 3000 лева, а при нелоялните практики от до 50 000 лева, ако нарушението се повтаря. Три фолклорни състава от областта се завърнаха от Международен фолклорен фестивал в Албания. Още за атмосферата на събитието вижте в следващия репортаж. Над 400 участници от 4 държави се включиха в 6-то издание на Международният фолклорен фестивал в град Дурас, Албания. Престижното мероприятие се включиха и 6 танцови състава от България, а 3 от тях са от област Пазарджик. Преживяването за първи път в Албания да стъпим. Това беше голямо преживяване, между другото. Фестивала беше, организацията беше добре. Значи имахме си дефиле, което е традиционно за всички фестивали. И оттам имаше направена една хубава сцена на центъра на самия град Дурус. Голяма, огромна сцена, 8 на 10. И всичко си протече по програма, както си е... Какво представихте вие? Ние представихме повече от нашия регион. Регион къде се тука. Значи Белмекен си играха един шопски танц, женски. След това играха едно автентично хоро ламба-ламба, което се характерно за горе за оборище, за тия села, попинските там къде са. Тракийка играха... Значи тракийски такива хорца, две хорца си играха, едно гралско, то е вече шопско и едно наше хоро. Празникът започна с шествие от морският бряг, мина през централната част на града и завърши на огромна сцена на площада в Дурас. С
своите невероятни изпълнения българските танцьори успяха да развълнуват всички жители и гости. Магията на танца. Като се хванем ръката, ръка няма такова усещане. Преминава една енергия, която искаме да разпространим всички Балкани, възможно най-много. Фестивалът завърши с изпълненията на групите от Пазарджишко, които заедно изиграха едно кръшно българско хоро. Петата графична изложба Георги Герасимов бе проведена в художествената галерия Станислав Доспевски. В нея са включени 143 творби на 66 автори. Сред класираните за престижното културно събитие са и произведения на пазарджишки творци. Авторите на най-добрите платна получиха награди. 143 творби на 66 автори изпълниха залите на художествена галерия Станислав Доспевски в Пазарджик. Те са част от петото издание на графичната изложба Георги Герасимов. Автори от различни поколения, както винаги, пак отличени млади автори. Нещата, които могат да се видят, са много разнообразни, изпълнени в различни графични техники, както класически, така и най-съвременните форми на печат. Изложбата ще бъде тук 2 месеца, така че всеки, който не е успял, тъй като сезона все още е отпускарски, да заповяда. Наистина има какво да се види, защото, пак казвам, редом с имена, които са значими в българското графично изкуство, участват и хора, начинаещи художници, които в момента са още ученици по гимназии за изкуства, така че и както виждате, ако не знаете това, не може да направите тази голяма разлика, т.е. нивото на изложбата е толкова високо, чисто професионално, нали, като изпълнение, и не може да направите разликата между поколенията, тя наистина е огромна. Сред авторите, които имат свои произведения в изложбата, са и петима пазарджишки творци. 66 автора от цялата страна, не е малко наистина да уважат това събитие и да участват със свои творби. Това за нас е така гордост, така че сме направили този форум вече в годините, който вие благодаря, че отразявате всяка година, но сме го направили популярен извън границите на Пазарджик и наистина хората се вълнуват, участват, правят нови творби и наистина нека заповядат всички, които имат интерес към съвременната българска графика. Графичната изложба се реализира със съдействието на община Пазарджик. Искам да предам специалните поздрави на господин Тодор Попов към всички вас. Да благодаря от негово име и от свое име на участниците и на това, за това, че приеха предизвикателството да бъдат част от този форум. Да благодаря на невероятния екип на галерията ни под ръководството на Леон Бабачев за това, че толкова всеотдайно и дълги години назад са наши партньори, всъщност ние сме ваши партньори в този случай, за съвместната работа, за това, че се чувстваме уютно сред вас и винаги намираме най-доброто решение, за да се справим с дадено предизвикателство. Благодарим на екипа на галерията. Аплодисменти за тях! Носителят на отличието, млад автор до 35 години, получи Елена Савова. Тя има правото да подреди самостоятелна изложба в залите на галерията. По време на изложбата бяха раздадени и 3 равностойни награди, всяка от които включваща диплом, плакет и парична премия. Награда имаше и от Съюза на българските художници, както и почетна награда за принос към българското графично изкуство. Гледате Телемедия и нещо в аванс, а във връзка с отбелязването на 6 септември, когато се навършват 138 години от съединението на Източна Румелия с Княжество България, община Пазарджик организира празничен концерт от 11 часа на площад Константин Величков. Концертът ще е с участието на ансамбъл за народни песни и танци Пазарджик, който ще представи своята обновена
програма. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Шампиона на А-група в регион Юг на българската баскетболна лига Хебър Пазарджик ще изиграе първа контролна среща тази седмица. Пазарджишките баскетболисти ще се изправят срещу състава на Пловдив Мамбас. Матчът ще се състои в спортна зала Иван Симеонов тази неделя от 17 часа. Два медала златен и бронзов донесоха в Пазарджик състезателите на спортен клуб Спартак Цветан Насковски и Атанас Димов. Те взеха участие в Европейското първенство по кикбокс за юноши до 19 години, което се проведе в Турция. Заедно със своя треньор Илко Аджов, младите надежди бяха част от националният отбор на България и представиха отлично страната ни в стил лоу-кик, категория до 67 и до 60 кг. Ето какво разказаха за първенството двамата медалисти. Цветан Насковски и Атанас Димов от спортен клуб Спартак Пазарджик и треньорът Илко Аджов се завърнаха от Европейското първенство по кикбокс за юноши до 19 години, което се проведе в Турция. Двамата бойци донесоха два медала. Цветан стана европейски шампион, а Атанас се класира на трето място. Ние участваме с двама състезатели в националния отбор, Атанас Димов и Цветан Насковски, които и двамата успяха да вземат медали, предвид изключително силно състезание, голямата конкуренция за нас и голям успех. Цецо стана европейски шампион, Наско стана трети, малко не му достигна да играе финал. За нас успехът е много голям. Като си има предвид, че в рингови дисциплини от националния отбор на България са 6-6 са златни медалисти, един е от Пазарджик. Състезанието беше като конкуренция много силно, все пак играят на всяка една държава национални състезатели. И нивото е много силно. В кикбокс имаме ранкинг система, класация, която някои, които са били миналата година световни шампиони и европейски от по-миналата година, те чакат на полуфиналите, на четвъртфиналите. И това означава, че ти, ако биеш на осми на финалите, примерно, стигнеш на полуфинала, те чака най-добрия в категорията. И нали, трудно, защото той е починал, не е играл. И ти си играл примерно една-две срещи и излиза да се биеш най-добрия, което е много тежко. Въпреки това, Цветан и Атанас, които бяха част от националния отбор на България, успяха да спечелят златен и бронзов медал. Аз за пръв път участвам в Европейско първенство и за мен емоциите бяха наистина доста, но опитахме да ги съберем, да ги фокусираме и да спечелим. Със сигурност беше трудно да се фокусирам тогава, но с помощта от националния отбор и моя треньор успяхме да направим най-доброто възможно. Ти колко срещи имаше и съперниците какви бяха и всъщност как успя да ги победиш? Ами, съперниците са от най-високото ниво, титуляри в националните отбори на държавите си. Аз участвах в две срещи. Победих представител на Гърция в четвъртфинал и на полуфинал изгубих от титуляра в категорията, той почиваше, фаворита, който стана и първи. Малко не ми достигна, наистина. Бяхме направили план игра за срещата с треньора. Нервите не ми позволиха да го изпълня до край. В третия рунд знаехме, че с точки няма да стане, опитахме се да търсим нокаут. Раздавах се до края, направих всичко възможно, не успях да го победя, но... Въпреки това, доволен ли си от това, което показа? Ами, за мен е най-големият показател винаги е мнението на треньорите. Ако моят треньор е доволен от мен, значи аз съм доволен от представянето си, но със сигурност ще се постарая следващия път да е по-висок резултат. Изиграх три срещи. Първата беше срещу Украина, втората срещу Молдова и финала беше срещу Сърбия. Какво ти помогна на теб да ги пребориш? Ами, помогна ми това, че бях направил много добра подготовка и се представих доста добре. Бях стабилен и физически, и психически.
Психиката ще бъде нужна и на останалите състезатели от Спартак, за които предстоят държавни първенства. Сега ни предстои държавното първенство в Фулконтакт, което ще участваме основно с малките ни състезатели, които са много добри и нашите. Не че студентите си наши, но наистина са много добро ниво в спортното училище, основно са. След това предстои държавното първенство на КНО в Пловдив. Първото е във Варна другия месец, след това ноември мисля, че е в Пловдив. След това декември в началото отиваме на Балканско в Сърбия. Тоест бихме могли да кажем, че лятото за вас беше изпълнено основно с тренировки и състезания. Да, лятото от тренировки и състезания Гали имахме, напрегнато беше. Въпреки напрежението от многото състезания, треньорът е убеден, че победният устрем на неговите кикбоксьори ще продължи. Така емисията ни завършва. Заедно ще бъдем отново този четвъртък. Новините от деня търсете на сайта telemedia.bg, както и в страницата ни във Facebook и нашият YouTube канал. След секунди е прогнозата за времето. От мен и от екипа реализирал новините. За пожеланията за една приятна вечер.